Повече от 20 години доктор Ани Димитрова е дентален лекар. Заради заболяването си става здравен консултант и помага на хората да върнат здравето си, но без лекарства. Роди е точната дума за тази книга. Тя наистина се роди в сърцето ми и за съжаление обаче е резултат от мой здравословен проблем, който аз тръгнах на поход да реша в продължение на 15 години. В крайна сметка успях да се справя с това сама, променяйки в голяма степен навиците си, променяйки живота си, бих казала, ставайки друг човек. Като естествено продължение на този път се появява и желанието на доктор Димитрова да помогне на други хора да се справят с здравословните си проблеми. Решава, че с книга може да достигне до повече хора и да им предаде посланието, че всъщност най-добрият лекар е всеки един от нас. В изданието разказва и за трудния път, по който е преминала в борбата с болестта, за да стигне до оздравяването си. Исках тя да се получи повече като практически наръчник, да дам конкретни стъпки, задачи, които да доведат хората до осъзнавания за тях самите и изобщо да им помогна да започнат, да тръгнат, да направят първите стъпки. Най-важното послание е, че здравето е въпрос на избор. И това са изборите, които правим всеки ден. Като започнете от това, което се храним, начина по който живеем, мислите, които избираме да мислим и емоциите, в които прекарваме ежедневието си. И никога не е късно да направиш своя избор, независимо от възрастта ти, и винаги можеш да започнеш.